Тук ще играем в стила Брейнрот. Аз съм малко някакъв генгстър с доста нещо на главата. Закривам и очите, само устата ми се виждам. След 34 минути 30 секунди ще има Lost Admin Lucky Blocks. Ще трябва да участвам в това нещо. Вижте ми базата, сега ще си я покажа. По принцип тези Матеуто са ми за един ритуал, който стана. И се спалнаха Лос Матеус. Така. Ще видите, ще правя едно видео с моите приятели как го правим ритуала. Така. Джоб Сахур. Има. Ох, чакайте, че нещо пак ми се такова с екрана. Ето това, тук. Тези. И също към края на видеото ще има една изненада за вас. Но за тези, които играят Roblox и стила Брейнрот. Може и тия, които нямат нищо в базата в стила Брейнрот. Пак ще им го дам, обаче трябва много да се пазат. Така. Ето тук можеш да вземеш безплатни брейнроти, каквито искаш. И сега ще ви покажа. Тук си взимаш от шопа Speed Shop с парите, които имаш. Натискаш тук и си купуваш скорост. Ето аз си купих сега. Аз тичам с 164 и плюс този койл става повече. Виж едно нещо. Обаче нещо вълните ми се изтриват и не знам на къде съм. Сега ще ви покажа. Ето вижте, безплатно. Те са безплатни по принцип наистина. Тук брейнротите са безплатни. Вижте, има и лъки блокове. Само месик лъки блокове има. За сега само месик лъки блокове съм виждала. Ма тут нищо хубаво няма ти се падне, но ако го искаш, просто си го вземи. Така. Ето вижте. Всякакви брейнроти взимате. Има лъки блокове. Не. Така, вижте. Ще взема някои неща сега, които са за giveaway. В принцип не трябваше да казвам giveaway, но добре, че ви казах. Ще има giveaway. Ще давам в стил брейнроти, тези, които нямат хубави. Тези, които имат хубави, няма да получат, за съжаление, но пак могат да се опитат да участват, защото не се знае, може и на тях да им се падне. Чакейки. Ох, малко съм болна и за това съм така. Така, тази маса ще е за точно за такова за giveaway. Иония златния, рибата, бутита, ларатито. Ето вижте масата. Тя е за сега ще бъде за giveaway. Ето го този златния. Ребе. Махна се този златния. Съжалявам, той няма да е за giveaway. Ще имате тази маймуна с страницата Дул. Тя също тя дава много пари, между другото, 375 000 в секунда. Дул. Взех вие хора. Ще видим кой ще спечели. Но първо, за да участвате в giveaway, трябва да лайкнете видеото, да се абонирате за канала, да кажете моя канал на други ваши приятели, да ми се абонират и също така да напишете коментар.
някакъв коментар да напишете. Например, можете да напишете: аз изпълних всички задачи, участвам в giveaway, ти си най-добрата. Примерно ви казвам, не е нужно да го пишете точно. Примерно ви казвам, ако искате. И да, защото се опитвам да събера 1000 абонати. Имах почти, един път имах почти някъде около, колко беше? Около 600, обаче ги изгубих абонатите и сега съм и не тега в момента. Защото пана ново, трябва да ги събирам, а сега не мога да ги събера. Затова споделете с приятели моите видеа и моят канал го споделете с ваши приятели, разбира се. И нека да се забавлявате с мен все пак. Ако ви харесват видеята, просто ми кажете какви да правя даже. По принцип на едно видео днеска бях написала, аз ще рисувам профилни снимки в YouTube. Пишете в коментарите кой иска. Обаче нямаше коментари. Ако искате, пишете в някои от моите видеа. Примерно от тези. Защо само се спамват Дидли и Fast, а не нещо друго? Сега ще има Fast. Не, Easy. Даже има лекокарача. Искате ли лекокарача да ви дам за giveaway? Айде, давам ви лекокарача за giveaway. Давам ви лекокарача за giveaway, хора. Лекокарачата е за giveaway. No, еспресо на сеньора, шимпанзини, бананини, не. Съжалявам, хора. Няма да имате лекокарача. Просто някак съм виновна във всичко. Тъй каква съм, значи аз съм много тъпа. Ако се спалне още една, ще ви я взема. Така. Трябва да мина от другата страна, защото се спалне секрет. И искам да видя какъв ще е секрета. През това време може и да си поговорим маничко. Само ще се убия, за да видя след колко време. Само изчакайте да видя до нещо. Чакайте малко. Какво стана, бе? Съм излизам. Да. Аз, хора, излязох сега. И не мога да чакам. Съжалявам, хора, но така по погрешка стана. По принцип, базата ми беше един път имах скибиди тойлет, мяу, стробери, елефант, евелодон, уркаледон, драгон канелони, хидра драгон канелони. Много яка ми беше базата, обаче трябваше да работна, бяха ме скамнали за много по-хубави неща от моите и ме беше жалко. Да знаете, в giveaway ще избера само единствено 3 човека. И Джоб Сахур също ще е в giveaway, той ще участва. Ще изненада кой ще го получи. Чечечето също и Дуля. Даже има една друга идея, хора, вижте. Няма така отделно доса. А сега ще видите какво ще направя. Ще взема отгоре някой бринер, от който не ми трябва. Примерно лосор, калитос, те не ми трябват. Ще ги сложа в филс машината. Само литос екран. Ще ги сложа в машината. Добре, за какво ми става с екрана? Я видим какво може да се падне. Може да се падне пак той е акселотъл, той тогава ще... Какво се падне от филс машината, това ще е за giveaway.
Обаче ще трябва евентуално, мисля, че в другото видео да ви покажа какво ще е, защото просто няма как веднага да ми излезе от машината. То трябва да се фюзне, трябва да се чака много време. И затова може би евентуално в друга за част 2, за втората част. Така, вземаме чечи, слагаме го в фюса. И сега ще разберем какво ще стане. Ще стане акселотова, може октопода скъм на антилопа. След 1 час и 29 минути, час и половина трябва да чакаме. Това, така че ние няма да чакаме, Деля след 24 минути се спамва Admin Lucky Blocks. Добре, има една идея. Сега ще лефна и си засеча време. Ще го направя 24 минути. Не, 23, даже с 1 минута. Защото може да закъсня, така си го бях направила днеска и изпуснах най-яките. Щяха да спаунат. Буквално хора щяха да спаунат. Знаете ли какво? OG Lucky Block. И как го изпуснах. Добре, влизаме и ще играем някаква друга игра. Не, няма да, докато не се спауне Admin Lucky Block или Lost Admin Lucky Blocks. Какви ли бяха, аз не помня. Така. Нека разгледаме игрите надолу. Сетих се коя да играем. Чакайте само да намеря. Е тази Escape Guards до стила Brain Rots. Само искам още едно нещичко да видя тук. То е важно. Добре. Буквално базата ми е супер OG. Триплито тралерито ще го дам на някой, аз не го искам. Има ли някой? Hello? Hello? Този е супер бърз. Той е... Не, това просто ще го фюзна в машината, не ми трябва. Тези неща, които не ми трябва, ги слагам в машината. Пипи киви. Да знам за какво ми е бърбата пина. Лъки бок. Лево едно, не това. Свинина бомбардина. Апо. Шимпанзени кокосини мостами. Той искаше да сме приятели сигурно, за да му дам неща. Ма няма да му дам. Я видим си какво ще стане. Същото. Даже няма. Нещо друго ще е. Така вижте. На мен по принцип ми трябва... Не, други бяха тя. Не, ето ги тя. Шарените. Това. Те са по-бързи. Имам 7... О май гад! Китопата, искам да го взема. Много е грозен китопата. Така отиваме напред последната арея или на най-последната арея и що ме шлепкаш. В принцип аз съм много бърза да ама просто минавам в тях, за това ме удрят. И защо трябва да се излагам сега пред вас, бе хора? Извинявам се. Така. Дали някой беше взел стробери? Как ще го вземеш, бе? Кога съм спала, бе? Трябва да се скрил. Езок секула. Ама ще го взема.
Да, ако искаш машини, където да нека панде. Ти. Как ме стигнаха, бе? Аз трябва да съм по-бързо от тях. Да мърди от тук. Легото гроза напред. Отивайте в ъглите. Там трябва да стоите, не до мене. Отивай само ти червеня, така. Моля те, yes. Така ще го дропна за малко. Какъв е ексклюзив Lucky Block. Омага. Insane. Езок. Ето не тук ви казах. Идвате къде да ви казвам, разбрахте ли? Ами то ще ме удра. Той искаше да ме удари, за да ми вземе нещата. Как? What the fuck, хора? Как няма шанс? Това са скамъри. В тях има скамъри. Няма как, аз бях много надалеч от тях и тия ме удариха. Или може би аз греша с нещо, ако греша ми кажете. Един път тум сахурето от тук ме удари. Добре, базата. Я да видя, мога ли да ребъртна? Мога. Макс апгрейд. Добре, защо само за Robux ми излиза, бе? Няма вече пари. Ексклюзив, я да видим какво ще има. Какво ще ни се падне. Това? Пака матина. Имам между другото мял, W or L. Имам клавиатурата на от My Hotspot. Job Сахур, Татото Сахур. Смърфини Катинито. 6-8 No My Hotspot. Пето Мортини. Strawberry Elephant. Блюберини Тактини. Още един езок имам. Няма проблеми. Имам и кетопат. Кепат. Имам и Драгон Канелони. Което ми е любимото. Хора, тръгвам. Нещо ми става обаче с екрана, преди не ми беше така. Ще играя по този начин. Така. Имам 6, които са реди. И какво имам по фанто? Гангстър. Нещо хубаво нямам да взема. Съм кепчурен устуро. Чакай ми се наведе надолу. Между другото, те са тук много бързи. Я видим какво мога да взема. Това колкото... не ми трябва. Аз това го нямам. Джели, много са бързи. Ужас, много са бързи. W or L. Хора, ще го взема. Къде е спана? Там бягам. Аре, де ти червения бегай при уния там. Аре, бе, мърдайте. Мърдай. Моля ви се, мърдайте, трябва да го взема, бе. Аз мисля, че някак си се едно усеща, че аз съм тук. Знам, това дава 26 000 секунди, 61.
Премърдайте ти червен. Окей, супер, сега е времето. И взех го хора. WRL. Окей, бягам си. Ана майко, трябва да косам. Как ме удариха, бе? Майка ти шева. Опа, извинявайте, че казах глупост. Или псовня, по-скоро. Win or lose му викат, а в стил Брейнрот му викат W or L. Дай да я го дам на тая. На мен не ми трябва. Дега съм хора, невидима, какво ми става. Чакайте да се спална. Така се вижда. Каква е тази mutation machine? Трябва да бригна to same characters. Окей, да видя какво да слагам. Има ли етос не ми трябва? Етос. И добре, после ще реша, нека взема за сега тоя. Така. Така. Това ли беше да? Така и последния. Кой не ми трябва? Дай отдолу да видя, може да има някой, който не ми трябва. На мен от тук не ми трябва е тая жената. Тоест не ми трябва. И сега трябва да ги сложа в това нещо тук. А не два пише. Окей. Това. Това е... Какво? Ама то трябва два еднакви. Аха. Как мога го махна сега? Така. Дай да видим ли някъде някаква повторка. Имам между другото на езока. Ще взема неко. Така сега ще ги остава. Имам на езока. Ще си ги сложа както си бяха. На езока им повторка, хора. Езока е кола. Ето тук. На W or L имам. Give character. Сега. Ще стане gold. Омага. След 5 минути ще стане готово. Хора, да знаете, след малко ще дойда, за малко ще спра видеото и пак ще се включа. След малко ще се върна, защото трябва за малко да изпия едни хапчета. Ето ме, хора, завърнах се. Сега изчакайте мъничко. Изчакайте за малко. Да видя едно нещо. Да затворя прозореца. Трябва телефона да си сложи да ми се зарежда, че нямам батерия от цялата нямам батерия. Дай да въртим колелото на късмета. За какво са ми пари? На мен ми трябват брейнроти. Дай от това. Билпини. Да, само кеш ли ще ми дават? След 2 минути. Мютейтинг. Ама какво стана? Всички са зелени. Защо всички са зелени? Какво стана? Питлив съм гледала така, тъй като ходят да се правят така на модерни, да са щастливи с едно. Да знам, да просто е така. Някак си се е въртило. Опа, сега не мога.
Това е Insane. Как ще е Insane? Insane също е лесно. Имаше звук, не ми трябва. Там съм при Nightmare. Гатито такото. И просто ще се скрия. Да, стигнах. Добре, хора, да знам, че малко ми пада батерията, нямам интернет, трябва да излизам навънка, затова ще спирам видеото и евентуално, може би ще се видим, не знам. И така, чао от мен, дано да ви харесало видеото и абонирайте се и лайкнете видеото.